Здравейте, приятели! В този видео урок ще си поговорим за плагина Pop-Up Maker. Това е плагин, който ви позволява да създадете изкачащи прозорци за вашия WordPress сайт и да ги използвате по предназначение за вашите цели. Ще научите как може да боравите с неговата безплатна версия, която в повечето случаи би могла да бъде повече от достатъчна за вашите цели. Не забравяйте да се абонирате за канала на OpTVG в YouTube. По този начин ме стимулирате да продължавам да създавам нови и безплатни качествени видеа за WordPress и всичко свързано с него, както и да развием оптика като блог, където пиша по всякакви други теми, не само за WordPress. И след като вече изяснихме това, нека да видим какво може да ни предложи Popup Maker. Плагинът вече е инсталиран и съответно сега ще го активирам. Изчакваме малко тази процедура да приключи. Напомням отново, че се намирам на тестови сайт, който не може да бъде достъпен извън моята локална мрежа и след като инсталацията приключи, виждаме, че в админ панела на WordPress имаме ново подменю, което се казва PopUp Maker. То ни дава достъп до няколко подменюта, което е характерно за повечето WordPress плагини. В подменюто All Pop-ups, което също времено може да бъде достъпено и директно като се кликне на главното меню Popup Maker, виждаме че нямаме никакви поп-ъпи или изкачащи прозори създадени до момента. Съответно имаме възможност да кликнем на поп-ъп Teams, което съответно ще отвори и подминното поп-ъп Teams и виждаме какви теми имаме. Имаме тема, която е дефолтна по подразбиране, имаме тема Lightbox и още няколко други. Нека сега първо да изберем темата Cutting Edge. Кликваме на нея за да я редактираме и това, което получаваме е превю как изглежда тази тема и съответно имаме достъп до някакви настройки, които можем да приложим. Като overlay, съответно може да изберем цвят, прозрачност, можем да променим контейнера, съответно неговите падинги, борда радиус, цвят на фон, цвят на рамката и съответно дроп шадъл ефекти. Можем да сменим шрифта и съответно текст шадъла за заглавието на попъпа. Можем да сменим цвета и шрифта за самото съдържание на попъпа и съответно да направим настройки за затварянето. Всяко нещо, което направим тук, може да бъде запазено и така тази тема ще бъде налична за бъдещи употреби. В момента няма да правим промяна по тази тема, просто исках да ви демонстрирам, че от Pop-up Teams, където ще се върна в момента, можете да достъпите някои от вече създадените теми и съответно да я промените така, че тя да пасва максимално на вашия сайт. Съответно, нека сега да видим какви други подменюта има. Ще се върна на главното All Pop-ups, където все още няма нищо и ще кликна на Addons and Integrations където ще бъдем заверени в подменюто Extend. И това тук ни дава достъп до магазина на плагина, от който можем да закупим различни екстенжени, които да допринесат много повече за неговата функционалност. Нарочно казах закупим, защото всички тези екстенжени са платени. Ако желаете, може да ги разгледате, но това не е целта на видеоурока, съответно няма да се спираме в момента на тях. Ще се върна на All Pop-ups, и съответно мога да кликна на Add New Pop-up, което ще ми позволя да създам нов Pop-up и ще направя това след малко. И съответно Add New Pop-up Team. Сега ще кликна на това бутонче, за да видим какво ще получа. Изчаквам да зареди. И съответно получавам някаква базова тема на която аз мога да задам име и да приложим настройки. По този начин мога да създам моя собствена тема за изкачащия прозорец. В момента няма да правя това, ами ще разгледам какво друго имаме като подменюта. Съответно, виждам, че имам подменю Subscribers. Кликвам на него и виждам, че няма нито един Subscriber, или това са хора, които са се абонирали за вашия сайт, посредством изкачащите прозорци. Те могат да бъдат използвани най-вече с такава цел, което е чудесен маркетингов инструмент. Ще отида на Settings, за да видя какви настройки ми предлага Popup Maker. И така, като цяло, настройките са обедени в 4 подменюта. Първото подменю, което се казва General, ни дава възможност да изберем тема в подразбиране, която ще използваме съответно за създаването на бъдещи поп Както виждате, можем да изберем между дефолтната тема, която е избрана и някои от другите, които са вече създадени. За момента ще останем с дефолтната тема. Съответно, можем да включим експериментална поддръжка за новия редактор на WordPress Gutenberg и да приложим API-ки за Google Fonts, които ще ни позволят да имаме най-новите Google шрифтове директно интегриране в плагина и така могат да бъдат използвани с данни на бъдещи поп-апи. Subscriptions обработва съобщенията, които потребителите ще виждат при успешно или съответно неуспешно абониране. Може да ги разгледате от, от тук. И съответно, сега ще отидем на Privacy. На Privacy можете да попречите на плагина да събира тракинг. Информация, посредством употребата му можете също така и да разгледате какви subscription forms има и съответно да промените настройките за тези subscription forms. Ще отидем сега на MISC, което е от misaltenias и съответно виждаме какви други настройки има в двете подминута на това меню в настройките на плагина. Съответно, можете да се опитате да байпаснете адблокери, може да спрете попъпите за админбара и съответно можете да включите дебък режим и така да виждате какви бъгове евентуално има при употребата на плагина и всякакви други настройки, които ще ви оставя да разгледате сами защото в момента за целите на видеорока е по-важно да видим как можем да използваме този pop up maker с лекота. При това, преди да създам един pop up, ще разгледаме под Tools, което като цяло дава възможност да видим системна информация, да получим достъп до бета версии и съответно да импортираме или експортираме някакви настройки от друга инсталация на PopUp Maker. Help and Support, ще кликвам на него да видите какво ще се случи там. Дава възможност да получим помощ от официалните ресурси за плагина. И след като разгледахме всички подминута минута на кратко, нека сега да кликнем на Add Pop-up и да създадем някакъв примерен Pop-up. И така, нека да създадем нашия първи Pop-up. Съответно, тук трябва да въведем името на попапа. Това е името, което ще виждаме в списъка за всички попа прозорци, които сме създали. Ще въведем нещо тестово, след което тук, второто поле, е заглавието, което ще виждат посетителите на сайта. То може да остане празно, както виждате, може да въведем нещо в него. В случая ще използвам да въведа отново тест. След това имаме отново достъп до редактора на Wordpress. В текущата инсталация аз съм попречил на Gutenberg да бъде редактора по подразбиране, съответно използвам класическия редактор на Wordpress. Имам достъп до всички инструменти за създаване на публикация, както и имам този Pop-up Maker бутон, който ми дава възможност да създавам конкретен вид съдържание. В момента няма да се занимавам с него. Ами, По-скоро ще създам някакъв примерен текст, който ще бъде няколко пъти тест. И сега ще се фокусирам върху настройките за самия POP-ъп. Съответно, Triggers, това е ситуацията, при която POP-ъп в прозореца ще се появи и може да бъде използван. Ще създам нов Triggers и съответно виждам за този тригър, какви възможности имам. Имам Click Open и Time Delay Auto Open. При Click Open попа прозореца ще се появи незабавно, след като е изпълнено условието, а при Time Delay или Auto Open този попа прозорец ще се появи след известно време. Сега ще избера първата опция, тя беше съответно избрана под по подразбиране. Имам възможност да задам бисквитка, но както знаете бисквитките се борят за лични данни спрямо в GDPR, така че ако създават допълнителни бисквитки имайте грижата да определите техния характер, съответно дали събират лични данни и ако не събират лични данни, т.е. ако са технически бисквитки, просто Упоменете това вашата политика за поверителност, за да може да отговаряте на регламента за личните данни. В случая ние няма да създаваме бисквитки, затова кликвам на Add. И съответно сега трябва да избера ситуацията при която ще се активизира кликването. В нов прозорец ще отворя тестовия сайт. И ще избера URL-а, при който трябва да се тригърне попапа да бъде ето този. Или в общи линии хомпейджа на тестовия сайт. За целта няма да избера CSS селектор, което е за клас или ID или нещо такова, ами ще избера от това странично меню Link Exact Match и в появилото се Подобен на код между двете кавички ще премахна съдържанието, което подсказва, че там трябва да поставя url и ще песна url който целя, именно homepage-а. Ще погледна какво има в Advanced. Тава като цяло, това не е нещо, което в момента ни е необходимо за целите на урока, съответно се връщам тук и кликвам на Add. И, съответно, вече имам тригър. Сега ще публикувам този поп-ъп. Той вече е публикуван. И ще презаредя. Съответно, нищо не се случва. Кликвайки тук, обаче, виждам поп-ъпът, че се е появил. И той изглежда по. Под разбиране във вида си, ще кликна на и той се затваря. Тъй като няма бисквитка, чиято роля ще бъде да запомни, че по вече се е появил и е бил затворен, всеки път, кликайки на тези сайта, аз ще получавам попъпа. Ето, в такава ситуация може би е удачно да имате бисквитка, затова пак казвам, помислете, кога е желателно за вашите цели, ако имате полза. Потребители да не бъдат спамени с непрекъснато появяване на поп-ап, ето пак ще кликна да го демонстрирам. По-добре поставете бисквитка и по този начин ще се решите проблема. Сега за това и се връщам на редакциите на плагина. Ще оставя тази ситуация при кликването на този URL, но сега ще отида на втората настройка Таргетинг. И тук трябва да избера положение, при което кликвайки на този линк по-папа ще се покаже. И съответно, от появилия се дропдаун, аз имам различни опции, на коя страница, кликайки на този линк, трябва да се покаже попъпа. Ще избера 404 error страницата. И както виждате, имам възможност да добавя и или, което е логическо или, с друга страница, и логическо и друга страница. В случая ще оставя само единствено на тази 404 error page и ще кликна на обновяване. Ако сега отворя в нов таб браузъра и сайта съответно и кликайки тук, тъй като се намирам на хоум както виждате нищо не се е Сега ще вляза в здравей свят. Ще кликна отново да се върна на хоум пейджа. Отново попъпа не се появи. Ако обаче в момента въведа горе в URL-а Нещо несъществуващо. И съответно получа грешката, че страницата не е намерена. Тоест, аз в момента се намира на 404 евро страницата и кликна на тест сайт, както виждате, попъпа е на лице. Това ви дава възможност да контролирате кога и при какви обстоятелства след конкретно действие от страна на постителя, попъп ще се появи. Сега ще затворя този таб и ще се върна на Triggers ще премахна този тригър и ще създам нов тригър, в който в случая ще бъде Time Delay Auto Open. Добавям добавяне и ще задам нещо кратко, примерно след 100 милисекунди да се появи автоматично поп-апа. Кликвам Add. Съответно на таргетинг отново остава 404 RAW страницата. Сега ще кликнем на обновяване. Ще отворя в нов таб сайта. И ще изчакаме. Както виждате, нищо не се случи. Сега ще вляза в Здравей свят и също така ще изчакаме. Както виждате, също така нищо не се случва. И сега теста. Въвеждаме нещо, което не е коректно. Променям нещо в url което да не е правилно. Пристигам на Page над тъй като зададох 100 милисекунди, което е изключително кратко време. Веднага се появи POP-апа. Затварям. Изчаквам малко. POP-апа е бил затворен. Той няма да се появи повече, независимо, че няма бисквитка, но ако презаредя страницата, както виждате, той се появява почти веднага. Нека да приложа малко по-дълъг период от време. Примерно ще обновя този поп-ъп. Ще се върна на началната страница. Все още няма нищо. Влизам в здравей свят. Няма нищо. И сега въвеждам нещо грешно. На 404 страницата съм и почти веднага отново се появи попапа. Затварям и се връщам на настройките. Вече видяхме тригърите, които предизвикват появата на попапа и съответно таргетинга. Кога възоснова на задарените тригъри трябва да се появи този поп-ъп. Сега ще видим какво предлага дисплей. Дисплей ни дава възможност да променим поп-ъпа, който сме задали от като визия. Съответно, ако не сте си създали предварително тема, която да изберете, можете да приложите някакви настройки още сега. Както виждате, също времено може да изберете и някои от наличните теми или вашата, която сте си създали. Може да обработите и Close бутона и да видите какви адванс настройки има. Съответно, може да смените и автора на попа, ако имате повече от един потребител на сайта. В случая има само един потребител и това е админ-юзера. На практика, сега това, което искам да направя, е да добавя една картинка. И така, нека да добавим една картинка. Вече съм качил някакъв примерен имидж. Давам вмъкване в публикацията. И нека сега да обновим. Ще отворя в нов таб сайта и нека сега да въведа нещо грешно, за да отидем на 404 страницата. И както виждате в pop up сме интегрирали изображение. Характерно за този pop-up е, че чрез някои от платените екстенжени може да добавяте и дори видеоклипове. Това което аз установих, не знам дали е бък, мислех да го демонстрирам, но се отказах, просто ще го споделя. Версията, която в момента е налична към дата на снимане на този видео урок, ми даря възможност като вградя посредством редактора на Wordpress видео от YouTube и съответно като предизвикам поп да се появи, то по показва само текстовата част. Тоест виждах само тест, тест, тест. Не виждах самото видео. Обаче ако направих някаква промяна по прозореца на браузъра, дали ще го оголемя, намаля, ще покажа ето тези минута отгоре или съответно ще пусна търсачката с F3 или нещо друго, или F12, което ще ми даде достъп до конзолата и съответно инспектора на браузъра. Тъй като това променя страницата, видеото се показваше. Но това е ефект, който може да бъде използван, ако сложите някакъв JavaScript, който да манипулира съдържанието. В случая обаче няма да го демонстрирам, защото най-вероятно е бъг в плагина, те нямат интерес да ви предоставят безплатна функционалност, за която имат платен екстенжен. Просто го споделям, ако случайно откриете вие нещо такова в бъдещи версии, може да помислите чрез допълнителен код как да го използвате във ваша полза. Това е всичко всъщност по този видео урок. Разбрахте как можете чрез Pop-up Maker да създавате ефектни попъпи да задавате условия на тяхното показване и сега единственото, което остава е да помислите как да ги използвате във вашия WordPress сайт, така че първо да не дразнат посетителите и второ да ви носят дивиденд. Това е от всичко от мен. Надявам се този видео урок да ви е бил от полза, приятели. Ако имате въпроси, както винаги може да ги оставите под това видео във формата за коментари, независимо дали го гледате в YouTube, в Градиална на блога или в групата във Facebook, която съм създал за видео уроците. Ако гледате това видео в YouTube, линк ще има в неговото описание към тази Facebook група. Там, освен за видео уроци, дискутираме неща, всякакви теми, свързани с WordPress и сме си полезни един на друг. Очаквам ви в тази група да се запознаем и реално погледнато не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG. Отново напомням, това ми позволява да създавам нови видеа и да виждам, че има смисъл от моят труд. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!